Ежегодната информационна кампания на Земеделското министерство е на финала. Тя се провежда с една единствена цел – да бъде полезна за стопаните, да им разясни всички новости, които се случват в сектора, по отношение на подпомагането, на схемите и мерките по Програмата за развитие на селските райони и предстоящите промени в законодателството. Какво показва кампанията до този момент? От тези кампании разбирам, че няма толкова сериозни въпроси, на които да се дава отговор. Обикновено те са частни въпроси, касаят частни казуси, както в случая вие наблюдавахте, аренден договор, наемен договор, кой трябва да има предимство и така нататък. Ние не сме хората, които да определяме кой е с предимство и кой не е. Закона е и той е ясен. Нека те да си се оправят помежду си, а за който се реши, ние го приемаме и му даваме правното основание. Господин Николай Маринов, директор на Главна дирекция Земеделие и регионална политика, директно хваща бика за рогата. Проблемни поземлени отношения. С такива казуси са свързани най-често задаваните въпроси от страна на фермерите по време на информационната кампания, която провежда Земеделското министерство. Ведомството обаче наистина не може да ги реши, защото става дума за дупки в законодателството. И така, нека уточним. Ползването на земеделските земи се осъществява по силата на два закона – за задълженията и договорите и за арендата в земеделието. При спор в отношенията между ползвателите на земята, единствен арбитър по сега действащото законодателство е съдът. Областните и общинските служби по земеделие нямат такива правомощия. Аз имам аренден договор, за същия имот има едногодишен договор. Защо моя договор не е валиден, ами се спират и двата договора? Ами защото едногодишният договор е разрешен в закона за задълженията и договорите и общинската служба няма права на съд да разреши възникналия спор за право на ползване. Това е единствено в прерогативите на съда. При два или повече арендни договора за един и същи парцел се признава този, който е вписан първи във времето. Не са малко случаите, в които различни наследници сключват договори с различни ползватели, редовни договори се сключват и така става ясно, че те създават въпросния конфликт на право на ползване. Как се разрешава един подобен конфликт в съда? Или по доброволен начин? Или в съда. Няма друг начин. В тази връзка предстоят поредни промени в закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Предложение има от националния омбудсман Майя Манолова, както и от група народни представители. Аграрното министерство също има становище по законодателството, свързано с поземлените отношения. В тези предложения има един текст, който така смятам, че е много добър в случая с договорите за земи, който текст казва, че в службата по земеделие се регистрира първия вписан по време договор за ползване на земеделски земи. Което означава, че когато имаме вписан и невписан договор, службата регистрира вписания договор. Когато имаме повече от един вписан договор за един имот, се регистрира първия по време. Подобна промяна определено ще сложи малко повече ред в поземлените отношения. Лошата новина е, че още проблеми стоят на дневен ред и чакат да бъдат разрешени. Не е тайна, че се злоупотребява с едногодишните договори за ползване, които не се заверяват нотариално, не се вписват и за съжаление много хора злоупотребяват, като изготвят фалшиви такива договори. Общинските земеделски служби нямат правомощията да разследват дали един договор е фалшив. По подобен казус се произнася единствено българският съд. В случаите, когато този договор е сключен от наследник, се представи удостоверение за наследници, ако този наследник го няма в базата данни на общинската служба. Тоест, смятам, че с това предложение, което в момента върви, смятам, че в голяма степен тези неприятности, които се случват между хората, тези разправи между тях, тези съдебни спорове ще бъдат до голяма степен
уредени, защото освен, че се създават конфликти между самите хора, се затормодява и пренатоварва и съдебната система. Тези спорове са дълги, те губят време, пари, а вие знаете, че за земята 2 месеца да загубиш, губиш цяла година. Абсолютно е ясно, че по отношение на едногодишните договори за наем или аренда на земя трябва да има промени в законодателството, за да се избегнат порочните схеми. За такива алармираха още преди година стопани от Северозападна България и това вдигна под тревога националния омбудсман и земеделския министър. За това спешно се готвят и законодателните промени. Проблем обаче има и при дългосрочните договори, въпреки че те задължително трябва да бъдат нотариално заверени, което явно не е достатъчно, за да попречи на лошите практики. Има и едно друго предложение, което също подкрепя въвеждането на ред в тази тема, а то е, че нотариусът, освен да заверява подписи, ще заверява и съдържанието. Това на практика би предотвратило въпросните злоупотреби, за които говорим. Действително, преди около 10-12-13 години такива случаи е имало. И то за дългосрочно ползване с фалшиви пълномощни дори са сключвали тези договори, но все пак аз бих призовала и собствениците да си имат грижата кой, какво става с техните имоти, да си проверяват кой ги обработва, кой ги заявява за подпомагане. Ако установят, че има такива фалшиви договори, той има и съответните стъпки за това. Само, че съответните стъпки не са в общинската служба и да кажат, да се каже, прекратете ми договора, службата не може да го прекрати. Прекратяването на вписан договор е по реда на неговото сключване. Тоест, той се прекратява или при определените случаи, или чрез тъда. Друг проблем. Всяка година земеделски стопани изревават, че търпят санкции по отношение на заявените за подпомагане площи. Николай Маринов обяснява за така нареченият допустим слой. Кой и в какво греши? Има ли грешка или фермерите не са наясно до край с очертаването? Ежегодно в България се заема една четвърт от страната. Тази една четвърт се дешифрира. Едновременно с това са сателити, отново около 1000 квадратни километра допълнително се заснемат, така че още веднъж има дистанционен контрол. Трето, за всички тези, които са заявили площи за подпомагане извън допустим слой, те са обект на проверка всяка година, било от общинските служби, било от технически инспекторат на разплащателната агенция, когато попаднат в риск анализа. И съветвам всички пред камера, всички земеделски стопани, които очертават площи за подпомагане с правно основание, то бъдете така добри. Или очертавайте това, което е допустимо за подпомагане, защото сте обект на проверка по всякакъв начин, било дистанционно, било чрез заснемане, било чрез посещение на място. А тези, които очертавате в недопустим слой за текущата стопанска година, то на 100% сте обект на проверка. Все по-малко са санкционираните стопани при допустимия слой площи за подпомагане, показва анализът на експертите от земеделското ведомство. За да получи едни средства, той намира начин да си почисти земята или по-скоро заявява земя, която не растат паразитни храсти и той може да получи субсидия на единица площ. Преди старта на тази годишната кампания Николай Маринов припомня. Ето, след 10 юни започва заснемане на страната. Бъдете така добри, ако някой не е почистил, не го заявявайте, защото няма да получите субсидия. А след като не сте го заявили следващата година да го заявите, вие ще бъдете обект на посещение. Просто или си чистете и си гледайте работата, за да получите субсидията, или не го заявявайте. Друг проблем, който лъсва в хода на информационната кампания на Аграрното ведомство, е свързан с прословутата българска хитрост. Очевидно, практиката показва, че все още българските стопани правят опити да кандидатстват с един и същи парцел за няколко вида подпомагане. Като че ли без да са прочели наредбите, без да са прочели изискванията към съответните схеми и мерки за подпомагане,
Има фермери, които искат да получат накуп всичките средства, които се полагат. Това са директни плащания, това са плащания по натура, това са плащания по агроекология, това са плащания за биологично производство, това са плащания за необлагодетелствани райони. И понякога, когато даден имот е там, те си самоизключват едно с друго, но на тях им се иска всичко да получат. И много остават разочаровани, защото системата не позволява да не бъдат хванати и те не получат нищо. По отношение на схемите за обвързана подкрепа, е добре фермерите да бъдат абсолютно наясно. Обвързаната подкрепа, това е нещо допълнително, което при определени условия, както е в случая по наредба 3, той поема допълнителни ангажименти, за да получи едни допълнителни средства. И когато не изпълнява тези ангажименти, той просто не ги получава. Хит по време на тази годишната кампания е приемането на проекти по инвестиционните мерки през новата електронна платформа ИСУН. Има ли повод за притеснение в тази посока? ИСУН, това е информационна система за управление и наблюдение. По структурните фондове ние позакъсняхме като Министерство на земеделието, но сега виждате с тази информационна кампания, че наваксваме. Вярно е като всичко останало. Ако си спомняте 2007 година, много от земеделските стопани не искаха да кандидатства, защото всички се притесняваха да не връщат едни пари. Тук е малко повече трябва да се прочете по сайтовете и на Министерството, и на Министерски съвет. Нищо сложно няма, стига да, ако тези, които не умеят, имат деца, имат внуци, нека те да прочетат, да си направят съответните изводи, как и по какъв начин ще кандидатстват. Ако не, има консултантски фирми, те ще им покажат какво да направят. Задължителен за кандидатстване през електронната платформа е електронният подпис, който се вади срещу определена сума пари. Разходът е малък, успокояват от Аграрното министерство. Беше скъпо преди много години, а сега един електронен подпис е между 30 и 40 лева. Така че няма никакъв... Вади се в съответната банка и няма никакъв проблем. Как ще заработи ИСУН, те първо ще стане ясно. Едно е сигурно. Електронната платформа гарантира прозрачност и свежда до минимум възможностите за манипулации с подаването на проекти. А и най-сетне всички консултантски фирми ще станат явни. И така, нека припомним важни срокове в хода на информационната кампания и едно предупреждение към кметовете по повод разпределението на пасищата. След 1 март започва кампанията по прием на заявления. Важните срокове са да побързат да си представят договорите за правни основания, за да може да ги изпратим, образно казано, в ИСАК. Важните срокове са пререгистрацията като земеделски стопани, което им дава право да попълнат заявлението си за подпомагане, да наблюдават съответните общини сега с списъците, които са те са подали заявление за следващата стопанска година, за да може да получат пасища, мери и ливади за подпомагане, и тези, които не са получили в необходимия обем, да могат да кандидатстват и пред областните дирекции земеделие за допълнително преразпределение. Като едновременно с това тук чух такива случаи, в които кметовете не изпълняват закона. При сключването на договорите общинските съвети не им дават право на общинските кметове да сключват договори с земеделските стопани с 2-годишния гратисен период. За мен това е неправилно. И съответните кметове трябва да си направят съответните изводи. Един месец е крайно недостатъчен за информационна кампания, негодуват фермери. Други пък смятат, че това е пиар-акция на ведомството и никаква работа не върши. Пълните зали обаче са знак, че стопаните имат нужда от подобни срещи. Добре е Земеделското министерство да помисли в тази посока, защото практиката показва, че българските производители често изпадат в ситуацията «Царят дава, падарят не дава». Едва ли е толкова трудно подобни срещи да се превърнат в регулярни, по график и във всяка област. Както се казва, проблемите се решават и на терен, не само в кабинетите на министерството.